Пускаме рамене надолу. Затваряме очи. Поемаме дълбоко въздух и с издишване заземяваме тялото. Изпълняваме бавни, спокойни вдишвания. Издишваме до край. Наблюдаваме тялото и усещаме къде се намираме, осъзнаваме. Усещаме допира от постелката, коленете под дланите. Спокойно дишаме. Със следващото вдишване насочваме вниманието навътре към себе си. Започваме да изключваме всичко останало. Заглушаваме всички звуци. И следим само движението на дъха. Бавни вдишвания и още по-бавни, плавни издишвания. Насочваме опашния коз надолу към постелката и бавно с вдишване прешлем по прешлем справяме целия гръб. Вдишваме, отваряме гръден кош и с издишване отпускаме рамене назад и надолу. Центрираме глава. Оставаме тук със спокойно дишане. Премахваме всички мисли. Изчистваме съзнанието. Пренасяме се в настоящия момент. И ще започнем с 3 зареждащи вдишвания. Вдишваме, разтваряме ръце страни, нагоре, събираме длани, издишваме длани пред гръден кош. Още веднъж вдишваме. Последен път вдишваме, зареждаме тялото. Издишваме, освобождаваме напрежение. Освобождаваме ръцете, бавно отваряме очи. Разтваряме крака и недишно разтърсваме. Премахваме напрежението. Кованите стави. Свиваме колени. Отпускаме колене в едната посока, глава в противоположната и редуваме. Внимателно раздвижваме гръбнака. Отпускаме тазобедрени стави, след което отново се отправяме да седим удобно и се подготвяме за алтернативно дишане. Наместваме удобно тялото, изправен гръб, отпуснати рамени. Козарец и среден поставяме в междувежди. С палеца запушваме дясна ноздра и вдишваме отляво. Запушваме ляво и издишваме отдясно. Редуваме двете ноздри, всеки самостоятелно. Очите остават затворени. Мислено си представяме траекторията на дъха, откъде минава. Успокояваме ума, подобряваме концентрацията.
завършим с издишване от лява ноздра. И който е готов, се отправя да легне по кръг на постелка. Да раздвижим тялото. Пускаме хубаво раменете. От тук сплитаме пръсти, с вдишване протягаме нагоре, вдишваме зад главата, протягаме цялото тяло. Отпускаме ръце, дланите да сочат нагоре. От тук свиваме колени, разкрачваме горе-долу на ширина на таза. Вдишваме и с издишване колени в едната посока, глава противоположната. Връщаме нагоре, вдишваме и с издишване на другата страна. Редуваме двете страни, всеки самостоятелно, без да повдигаме раменете. Стремим се да поставим двете колена да докоснат земята. Супваме хубаво гърба, областта на кръста, талията. Бавничко връщаме нагоре, спъваме левия крак, с вдишване повдигаме десен нагоре. Захващаме хубаво зад бедро и сбутваме пета нагоре. Разтягаме Ахилес. Дясна ръка минава от вътрешна страна на кръка, вдишваме и с издишване отпускаме кръка надясно. Лява ръка е изпъната встрани, поглед към лява длан. Хубаво отпускаме вътрешната част на дясно бедро. Усещаме разтежение в тази област, без да усещаме напрежение. Вдишваме. Нагоре кръка. Ако е необходимо, свиваме в коляно, избутваме с лява ръка наляво. Дясна ръка изпъната встрани, поглед към дясна длан. Вдишваме внимателно, връщаме кръка нагоре и раздвижваме в тазобедрена става в едната посока с кръгови движения и в другата. След което отпускаме кръка на постелката и оставаме за момент неподвижни с наблюдение. Усещаме разликата между двата крака. Спираме ходила отново и с вдишване този път повдигаме ляв крак нагоре, захващаме зад бедро, хубаво изпутваме пета нагоре. Опитваме се да изпънем коляното. Разтягаме активно Ахилес. Лява ръка минава от вътрешна страна на бедрото и с издишване пускаме крак наляво. Дясна ръка встрани, поглед към дясна длан. Стягаме дясната част на таза. Се опитваме да остане на постелката, без да повдигаме. С вдишване връщаме кръка нагоре. Ако е необходимо, свиваме в коляно и сухваме на другата страна. Издишваме и с вдишване връщаме нагоре. Раздвижваме от тазобедрена става в едната посока с кръгови движения и в другата. Пускаме кръка на постелката. Няколко спокойни вдишвания и издишвания тук.
ръцете и започваме енергично да разтърсваме. Свиваме пръсти на крака и на ръце едновременно. Китки и глезени нагоре и надолу. Кръгови движения с китки и глезени в едната и в другата посока. Много енергично, силно разтърсваме и прегръщаме корени към градин кош. Леко разлюляваме в страни, масажираме кръста, кърба и плешките. Отпускаме областта на кръста. Внимателно се обръщаме към едното рамо и през страни се изправяме да седим удобно. Наместваме удобно. Да разтвижим главата, отпускаме брадичка надолу. Издишваме. С вдишване брадичка нагоре. Издишваме надолу. Още веднъж вдишваме нагоре. Издишваме надолу. Последен път вдишваме, разтягаме предна част на гърлото. Издишваме, разтягаме задна част на врата и оставаме с глава сочеща надолу. От тук с вдишване преместваме глава към едното рамо и назад. Издишваме към другото рамо и надолу. Обръщаме посоката, вдишваме. Издишваме. Последен път вдишваме. Издишваме. Центрираме глава. Изплитаме пръсти пред граден кош. Вдишваме навътре. Издишваме напред. Вдишваме нагоре, хубаво протягаме. Издишваме зад гърба. Сплитаме пръсти с вдишване. Отваряме гръдния кош, сближаваме плешки, рамене, глава леко назад. Издишваме съвсем леко надолу, пружинираме в рамене. И с издишване отпускаме. Тук можем да раздвижим рамене хубаво назад, напред. Добре се подготвяме вече за упражнение с постера. Вземаме си постера, ще започнем с риба. Ставаме романтично колко. Хубаво зад таза. Краката са събрани. Внимателно тук отпускаме да лепим. Тук хубаво разтягаме коремните мускули. Краката остават събрани. Ръцете изпълнати нагоре покрай главата. Разтягаме и дишаме спокойно. Дишаме и с издишване отпускаме ръце. Леко си помагаме да се изправим, колкото да наместим глустата. Малко нагоре, малко на плешки. Внимателно, много да легнем. Раменете, плешките остават на болстера, главата на постелката. Одеялата отново са събрани. Ръцете могат да бъдат или в страни, или нагоре. Дишаме спокойно. Ставаме в риба. Отворен граден кош. По желание може да изпълним коремно дишане. С
вдишване да изпълваме с въздух корема и при издишване да прибираме корем навътре. Освобождаваме ръцете и отново внимателно ще се изправим да наместим болстера от таза, да се подготвим за свещ. Сядаме този път върху болстера и отново внимателно вдягаме. Можем да легнем или с свити колени, или с изпълнати, както ви е по-удобно. Наместваме раменете да легнат на постелката. Таза е върху болстера. Свиваме колени, от тук изпълваме крака надолу. Събираме краката и оставаме в свещ. Ръцете могат да бъдат встрани, дланите да сочат нагоре, покрай тялото, както ви е удобно. Спокойно дишаме. Дишаме. С издишване внимателно отпускаме ръка на постелката. Тук внимателно ще обърнем през страни. Ставаме върху болстера, просто обръщаме, поставим срамна кост върху болстера. И се подготвяме за сфинкс. Дланите върху постелката, хубаво изпутваме рамене надолу, гърдичка надолу. Единият вариант е с длани върху постелката, а другия с лакти. Както ви е по-удобно, така изпълнявайте позата, тук ще задържим със спокойно дишане. Дишваме и с издишване оставяме колени върху постелката, хубаво избутваме таза назад към петите. От тук можем да обърнем болстера и да легнем в детска поза. Пускаме цялото тяло. Дишаме. Пускаме тялото. Задишваме. Бавничко се задишваме. Изправяме в коленна опора. Леко премахваме болстера, за да може да се наместим удобно да седнем. Сядаме с изпълнати подила и крака събрани от болстера или остава пригънат, или по този начин, както е по-удобно, поставяме върху краката, ръце върху болстера, дишваме нагоре и се издишваме, отпускаме болстера.
ни позволява по-добре да ни справим. И сме удобно седнали на постелката. Остава на болстър върху десен крак. Дясна ръка върху болстъра. Вдишваме лява, първо подтягаме и с издишване странично отпускаме към десен крак. Като хубаво отворим гръдния кош. Точно така. Учим лява ръка и задържаме. Ако има напрежение в шините, плещите, пускаме глава надолу в коляното. Стишваме бавно, с вдишване нагоре. Само да въпрос, обаче аз то мога да Да. ръката по-добре така или на така? Колко можеш повече отваряш гръдния кош. Примерно ако си тук, с отворен гръден кош, защото това като затвориш гръдния кош няма да гледате. Така че по-скоро рамото си да дойде леко напред дясното и другото покрай глава. Добре. Сменяме крака. Първо протягаме, след това пускаме. Разтягаме. Без да усещаме напрежение. Вдишваме, бавно с вдишване връщаме. Поставяме болстъра по средата. Тук може да бъде скънат. Ръце върху болстъра, вдишваме нагоре. Ръчичка и с издишване. Пускаме надолу. Позволяват да зубете не ставят. Точно така. Изпъкваме раменете надолу. Стремим се кръвта да остане изправено. Вниманието е насочено във вътрешната част на тазобедрени стави. Пускаме. Вдишване, равничко, с вдишване, връщаме нагоре. Премахваме болстър. Надолу, скриваме колене. Тук ще отпуснем тазобедрените стави отново. Колене в една посока, глава противоположна. Няколко пъти, докато усетите облегчение. Добре. Тук ще изпълнем само левия крак, а десния прекрачва ляв. Дясна ръка зад гърба, хубаво изправяме. Вдишваме лява нагоре, протягаме и с издишване превръщаме коляно. Поглед зад дясно. Издишване, внимателно връщаме напред и разменяме. Десен изпънат, ляв прекрачва. Лява ръка зад гърба, хубаво изправя. Вдишваме дясно нагоре и с издишване поглед зад ляво рамо. Хубаво усукваме, гръбнака тонизираме.
обръщаме коляно отгоре. Внимателно наместваме длани под раменете, колене ширина на таза. Вдишваме бърдичка нагоре, издишваме надолу за обем гръб. Още веднъж вдишваме, издишваме. Последен път вдишваме, издишваме. Тук с ръцете започваме да вървим малко по-напред. Таза да вървим хубаво назад, да останем в зайче. И толкова, доколкото ни е приятно, слизаме надолу, а таза остава максимално нагоре. Точно така. Разтягаме хубаво гърба, областта на подмишници. Издишваме, внимателно връщаме. Долу намесваме дланите под раменете и опет избутваме таза нагоре в куче. Имаме пръсти нагоре, издишваме пети надолу, вдишваме на пръсти, издишваме надолу. Последен път вдишваме високо горе и с издишване натискаме петите надолу да стъпят върху постелката. С длани натискаме върху постелката, таза хубаво нагоре избутваме и леко пружинираме в рамене. Задишваме, отпускаме колене върху постелката. Тук тясна ръка минава в средата малко по-напред. Лява минава под мишница и отпускаме тежестта върху рамото. Тук работим за огъвкавяване на раменете. Издишваме. Бавничко с задишване, връщаме надолу. И разменяме. Лява ръка по средата, малко по-напред. Дясна минава под мишница. Отпускаме тежестта върху рамото. Издишваме внимателно с вдишване нагоре. И от тук ще завършим с гълъб. Можем да си помогнем с болстера, да преместим отдясно. Дясно свито коляно минава отпред и леко извеждаме петата от вътрешната страна. Поставяме болстера под бедрото, а тези, които могат без болстер, пробват директно върху постелката. Както ви е по-удобно. Тук хубаво натискаме с длани върху постелката и запутваме нагоре бърдичка и същевременно отдалечаваме раменете надолу. Точно така. Дишваме и с дишване бавничко започваме да слизаме надолу. Да отпуснем тежестта върху свитото коляно. Вдишваме бавничко, с вдишване, връщаме нагоре и ще разменим. Връщаме десния крак, свито ляво коляно, извеждаме напред. Леко извеждаме петата от вътрешна страна, след което сядаме върху болстера или върху постелката. Хубаво избутваме с длани нагоре бърдичка и рамени хубаво надолу. Отпускаме свития крак, да не усещаме напрежение. Дишваме и с издишване внимателно слизаме надолу. Натежаваме върху свитото коляно.
вдишване, бавничко, с вдишване нагоре, внимателно връщаме кръка, детска поза. Пускаме кръстата до бедрени стави, след което внимателно се обръщаме да легнем до гръб за финална релаксация. Да отпуснем цялото тяло. Следващото вдишване, напрягаме двата крака, напрягаме и с издишване пускаме. Вдишваме и напрягаме таза, напрягаме и с издишване отпускаме. Вдишваме и напрягаме гръдния кош. Напрягаме и с издишване отпускаме. Вдишваме, стягаме и умруци, напрягаме двете ръце, напрягаме и с издишване отпускаме. Вдишваме, с издишване глава към едното рамо. Връщаме нагоре, вдишване, с издишване към другото рамо. Връщаме нагоре. Вдишваме и напрягаме всички лицеви мускули. Напрягаме. И с издишване пускаме. И пуснете се. Усетете как тялото ви натежава върху постелката. И от тук ще продължим релаксацията с вдишане. Когато чуете сон, вдишвате. Когато чуете хам, издишвате. Вдишваме. Издишваме.
Кръстим кръка и ръце. Раздвижваме китки и грезни. Сукваме гърба. Раздвижваме главата. Протягаме цялото тяло. Когато се почувстваме готови, се изправяме да седнем долу. Сядаме удобно, изправен гръб. Затваряме очи, благодарим на тялото си. И тук ще завършим с 3 зареждащи вдишвания. Вдишваме ръце нагоре, събираме длани, издишваме нагоре, кръвим кош. Още веднъж вдишваме, издишваме. Последен път вдишваме, зареждаме, издишваме, освобождаваме напрежение. Благодаря за споделената практика на и по